В Куба има паметник на Васил Левски, но не само паметник и не само фабрика, а има нещо друго, което се ви изненада много. Има някаква история, където ние няма да я разбереме още 17 години някъде, докато това нещо го разбереме какво е. Сега се видите, гледайте, това е много интересно. Има завод с името. И сега ще ви разгледаме. Знаете ли, че в Куба има завод с името Васил Левски? Точно тук сме в момента. Зад мен е бюстът на Васил Левски и директорът на завода, който ме прие специално. Това се казва Васил Левски, защото е български. Сега, там има някакъв завод Васил Левски, не знам с какво се занимава, но има и тая бюстата тук на Васил Левски, което е много интересно, защото ние в България сме боднали нашите бюсти, които имахме на Че Гевара. Не знам дали, мисля, че и на Фидел Кастро имахме, но имахме със сигурност няколко на Че Гевара, но те вече са в музеите на социалистическите изкуства, нали, реално сме ги демонтирали, а те не са демонтирали нашия паметник. Я виж какви готини хора са те кубинците. Не е бюст на Васил Левски. Сега даже го снимам. Това е завода. И това е завода, тук го виждаме. За пластмасови изделия. За пластмасови изделия е този завод. И още нещо супер интересно, което току-що разбрахме в фабриката Васил Левски. Сега ще ви покажа, обръщам камерата. Паметника и тук от дясната страна. Ще падна. Това вече е най-интересното. Има нещо тук, което чак се го разбереме след много време какво е. Гледайте сега. Че малко е неравен терена. Ето вижте сега. Който говори испански, може да си го прочете, но това е съобщение за бъдещите генерации или поколения. И е капсула, съобщение във формата на капсула, която е поставена на 19 февруари 1981, по случай 1300 години от създаването на българската държава. Ето тук пише Аниверсарио и така нататък, да не става до Булгаро. Ще ме простите за испански, но толкова. И най-интересното е, че трябва да се отвори на 18 юли 2037 година. По случай годишната от 200 години от рождението на Васил Левски. Значи има някаква капсула там, която е с някакво съобщение към бъдещите поколения от Васил Левски. И чак се разбереме какво е в 2037 година. Ебао майката. А ние тук бутаме паметници ляво, дясно, а я вижте там ни пазят нашия паметник и за някакво съобщение за нас, които ние няма да го разбереме най-вероятно. Сега искам да ви покажа и паметниците, които са които имахме из града в София на Че Гевара. Една секунда. Go and see these. You know, they were everywhere around. But now you can only see them here at the museum. This guy, we know him actually. This is a statue of Che Guevara. Do any of you know Che Guevara? Ето, виждате, ние ги имахме те бюсти и София, има се няколко различни на Че Гевара, но ние сме ги демонтирали, а те не са демонтирали нашите паметници. Представете си ние какви долни хора сме тук в България, в сравнение с великите кубинци. Ето един малък бонус, мене с Чичо Ленин.